Според мен е нужно не толкова човек да е препатил, колкото да е способен на емпатия и да си дава сметка, което си говорихме и с тук седящата Лина Кривошиева преди малко, че не може всички да се харесваме, а трябва някак всички да живеем заедно. Това е нещо, което Лина спомена преди началото на предаването. Аз лично познавам и хора много дискриминирани, които се отнасят много дискриминационно към други хора. Примерно познавам гей хора, които са трансфоби или са расисти. Ето, познавам един прекрасен нигериец, отраснал в България, който, понеже нямаше легален статут, трябва да работи нещо и беше решил по Коледа да стане аниматор, да бъде черен дядо Коледа. И намери си той един костюм на дядо Коледа, аз ще му правя рекламни снимки, казвам няма да те снимам вкъщи, отиваме в парка, Западен парк до факултета. Появяват се една група ромчета, които черен дядо Коледа, наобикалят го възторжено, връщаме се ние, той ходи нали, с костюма на дядо Коледа, черен като нощ, казва Светле, с пловдивски акцент, Светле да ти призная нещо, аз циганите не ги харесвам. Така че това да си бил дискриминиран и тъпкан не винаги помага.